Да. Ти снима ли всичко там? Снима ли всичко? Тук е църквата, купола, мупова. Снимах, ама не знам. Харесва ли ти? И как? Толкова път бихме останали да не ми хареса. Ще му снимаш ли? Тя Милена май прави. Ски толкова можеш да се загубиш. Ама не е толкова бързо да въртиш. Що? Защото после нищо няма да се види. Няма. Няма, защото замажи. Те? Той аз трябва да се сложа на фана. Пасен. Откъде беше зума? Айдас. Айда са рулера. Добре ли сте? А? Добре ли сте? Да, Чай. Спри са малко. Смятай бихме 500 км път снимаме Айдас. Чай, снимам Милена.